За тях науката е повече от работа в лаборатория. Затова и те я поднасят по красив и интересен начин. Петър Нефтелимов и Йоана Ушакова са първите биотехнолози в Източна Европа, които създават цветя в епроветки по метода на микроразмножаване на растенията. Двамата виждат възможност за стартиране на проекта и превръщането му в бизнес като студенти по биотехнологии към Софийския университет. Те създават цветята в лабораторни условия, за да може всичко в епроветката да бъде стерилно и изолирано от външните вредители. Тайната съставка на техните цветя е специално създадена хранителна среда, съдържаща необходимите вещества и минерали, с които да живеят поне 2 месеца без грижа. С идеята си Петър и Йоана искат да предложат един нов, природосъобразен биологичен продукт, който е алтернатива на големите и бързо увяхващи букети. Историята на цвета в епроветка разказват двамата учени в поредицата ни ESG. Петър и Йоана, здравейте! Много ви благодаря, че приехте поканата ми да бъдете част от нашата поредица, за да разкажем и за вдъхновяващия път на вашия проект Цвете в епроветка. Нека да започна с един общ въпрос към двамата. Кога и как развивате интерес към природните науки? Още в училище много обичах биологията. След това отидох да уча в ПМГ във Велико Търново с интензивно изучаване на биология и химия. Поради някаква причина биологията винаги е бил предметът, който съм учил без никакви усилия. Един път прочитах урокът и всичко запомнях. Всичко в нея ми е толкова логично. Също така ми е интересно да разбера как работи света и кои сили ни теглят в едната или другата посока. Отделно винаги съм смятал, че си струва да имаш висше образование по природните науки, медицината, инженерството или математиката, защото докато при останалите професии може да ги усъвършенстваш с практиката, то при тези ти трябва основата и образованието в тях е жизнено важно, за да можем да създаваме иновации в последствие. Йоана, теб какво успява да те запали по природните науки? Всъщност аз от малка проявявам интерес към биологията, защото така разбирам по-добре себе си и всичко, което се случва около мен. Това е една от основните и фундаментални науки, с които може да се занимава човек, и за да можем да разбираме всичко, дори на ниво общество, също е важно да знаем и да познаваме процесите, които протичат в нашето тяло, съответно и в заобикалящата ни среда. Винаги ли си се занимавала с това и беше ли твоя мечта да продължиш да се развиваш в тази сфера на науката? По-скоро дойде естествено като решение на база на моите интереси, които съм проявявала в връзка с неща, които чета, които са извън учебна дейност, и в последствие това си беше съвсем естествено продължение на кариерата ми. Петър, наследил ли си тази страст към науките от някого? Едните ми роднини са лекари, а другите са предприемачи. Явно съм наследил по-малко и от двете сфери. Йоана, биологията ли е тази, която ви среща с Петър, и кога се случва това? Откъде се познавате двамата? Ние се запознахме в университета, понеже учихме в една специалност, една група, и общо взето интересите ни бяха сходни във връзка с развитие, с желание да може да продължим да се занимаваме с това, което сме учили, а не просто да си имаме едни дипломи вкъщи закачени. И естествено продължението вече е реализирано в Цвете в епроветка. Намери ли приятел у него? Да. Да, допускам, че е така, защото няма как един такъв проект да не включва и приятелска връзка, освен на интерес, за да може, разбира се, да работите в хармония заедно. Да, но това не значи, че нямаме конфликтни точки. Винаги има някакви неща, за които могат да бъдат подобрени, доизяснени, но това се случва точно благодарение на приятелството, пък съответно можем да ги изгладим по-лесно. С какво те привлече биологията и какво ти дава? За да имаме успешни взаимоотношения, компания и семейство, за мен е важно да изучим взаимоотношенията на най-микроскопично ниво, от което да черпим знания и опит за бъдещи проекти и да надграждаме над това, което вече имаме. Така, например, бих сравнил корпорациите с тъканите, средните бизнеси с клетките, а малките бизнеси с органелите и комплексите от белтъци.
В хода на еволюцията е възникнало разделението на труда. Както всеки орган в човешкото тяло не може да функционира самостоятелно, а е в тясна зависимост с други, за да изградят един работещ организъм. На надвидово ниво, т.е. на група хора с различни интереси, работещият организъм може да е ново партньорство, компания, дори семейство. Петър, какво стои зад идеята за проекта Цветев е проветка? Много труд и упоритост, много наука и създаване на много поводи за усмивки и щастие. Разкажи ни, моля те, повече за самия проект, за инвестиции, за реализация, за иновативния подход, който прилагате в него. Финансирането в размер на 14 908 лева от Фондация Америка за България ни беше достатъчно за началните разходи за започването на производство и оттам нататък бизнесът се издържа сам. На Европейския ден на предприемача 2022 взехме трето място в конкурса Млад предприемач в науката на Центъра за трансфер на технологии и финансиране от 2000 лева. Това са ни всички източници на финансиране. В момента търсим усилено финансиране в размер на 500 000 лева за създаване на собствена лаборатория и за наемане на човешки ресурс, за да може да постигнем растеж и самостоятелност. Йоана, повярва ли от самото начало в Цветев е проветка? В проекта вярвам от самото начало, просто не знаех колко голям успех ще поженем. Това е иновативно решение, което няма аналог на пазара, освен в нашето лице. Смея да твърдя на Балканския полуостров със сигурност, може би и в Европа. Йоана, каква е твоята роля в проекта Цветев е проветка? Основно се занимавам с логистиката на консумативите, оговарянето на доставчиците. Също така, моята основна дейност е да кандидатствам по различни проекти, за да можем да получим финансирането, което ни е необходимо за доразвиване и усъвършенстване на продукта. Петър, кога видя възможност за развитието на технологичния стартъп и какви бяха трудностите при реализацията му? По време на бакалавъра по биотехнологии в биологически факултет към Софийския университет, след курса по растителни биотехнологии към катедра Физиология на растенията, видях възможност за стартиране на бизнес с междинния продукт от нашата лабораторна работа, а именно инвитро растенията да цъфтят в епроветки. С колеги от факултета започнахме проекта съвсем неусетно през януари 2020 година, укрилени от мисълта, че ще работим в сферата на нашето образование и квалификация. Ще представим така потайната наука на драгия човек. Ще му я дадем в ръцете и лично ще му разкрием тайните зад нея. За нас науката не стига само до прага на лабораторията и не стои само зад сложните и неразбираеми термини в научните статии на английски език. Науката трябва да бъде поднесена на хората по интересен и забавен начин. Огромна спънка беше да намерим лаборатория, която да ни бъде верен партньор по пътя към осъществяването на нашата идея. Почти 2 години всички сили и капацитет вложихме в това да намерим лаборатория. Повечето частни, университетски или научни лаборатории на БАН бяха настроени скептично към нас поради остарели нагласи или законови правила. Но нашата упоритост и хъс, че правим наистина нещо, което има смисъл и най-вече по нашето образование, не ни отказа да продължим да търсим. И така, стигнахме до институт по декоративни и лечебни растения, които ни подадоха ръка и сме много щастливи, че работим заедно. Това лято ще станат 3 години, в които работим заедно. За това време се развихме много. Всеки месец поръчките се увеличават. Почват да ни търсят и от чужбина да им доставяме. В тази връзка е необходимо да си създадем собствена лаборатория за производство, за да израснем още повече. Работата с института ще си продължи, но не е удобно само тях да ангажираме, защото те също работят по многобройни проекти и изследвания, а нашите бройки растат. Надявам се да постигнем нашата цел и мечта, да имаме собствена лаборатория, в която от една страна да бъдат произвеждани нашите цветя в епроветка, с които да заменим употребата на рязан цвят,
а същевременно да може да бъде база, където да се обучават и студенти, които завършват нашата специалност. Несъмнено всичко върви с предизвикателства. Не е изключение и стартирането на подобен проект. Йоанна, какви бяха най-предизвикателните моменти за теб в него? Най-предизвикателното за мен е това, че аз съм далеч от СВТ Проведка. Аз съм родом от Варна и по-настоящем живея там, така че при мен моите задължения са по-скоро свързани с това какво могат да свърша дистанционно и съответно предизвикателство е пътуването. Но самия проект е много динамичен, много бързо всичко може да се развие, да се случи. Кандидатстването по проектите буквално от седмица за седмица. Инцидентно понякога се налага тръгване и да, забавно е. Забавно е, защото не знаеш какво те очаква в следващия момент. Какво те вдъхновява за проекта СВТ Проведка? Какво виждаш в него? Вдъхновяваме всъщност това да видя доволен клиент. Най-вече това. Понеже ние не ги продаваме лице в лице, но когато получим позитивен отзив, съобщение, някой, който се е справил и с пресаждането вече на цветята, това може само единствено да ме радва, защото мисията ни достига до хората и те я приемат през сърце. Има ли все повече интерес към СВТ Проведка от страна на хората, на потребителите? Абсолютно да. С всеки изминал месец продажбите се увеличават като брой. Имаме корпоративни клиенти. Сладкарницата, в която се намираме в момента, прие нашата мисия при сърце и съответно също е изложила част от нашите продукти за своите клиенти, за да може да украсява нейния интериор. Аз, например, съм човек, който много обича цветя вкъщи, но пък не обичам да ги виждам как увяхват и умират. Затова и вашият проект лично за мен е страхотно вдъхновение, но ще промени ли той нагласите и към останалите потребители за купуването на цветя? Надявам се все повече да достига до повече потребители нашия продукт, защото те могат да издържат поне 2 месеца в проведката, като характерното за тях е, че цъфтят, понякога прецъфтяват и отново цъфват. Можем да видим развитието на самото растение от вкореняването, хубавото вкореняване, израстването на стъблото, което е много полезно от гледна точка на това, че не го хвърляме след 2 дни. Да. Също така не изискват никакви грижи. Може да го оставим на секцията да стои в продължение на месец. То не изисква никакво поливане. Не е нужно да му отваряме тапата, за да може да диша. Абсолютно всичко, от което се нуждае цветето, е вътре в проведката. Методът микроразмножаване на растения се използва от 1960 година, но преди да имаме този предмет в университета не сме и подозирали, че съществува, а камо ли, че така се произвеждат по този начин. Какво остава за средностатистическите хора? Те все още си мислят, че се произвеждат от началото в земята. Дори и до ден днешен по изложения, когато някои хора видят цвете в проведка, се отдръпват и казват, че измъчваме растенията и че си държат на другите растения, без да подозират, че някои от тях също са се размножили по метода микроразмножаване на растения. От друга страна, сигурно не знаете, че през 2018 година цветята за Свети Валентин, отгледани в Колумбия и пренесени до летища в Съединените щати, са произвели около 360 000 метрични тона въглероден диоксид. За да го поставим в перспектива, това е приблизително еквивалентно на 78 000 автомобила, карани за 1 година. А какво остава за останалите дни в годината и то в световен аспект? Още малко данни ще кажа тук. В повечето региони на света над 70% от наличната прясна вода отива за напояване на селскостопански култури, включително цветя. За Европейският съюз е 31%, а за България е 15%, което не е толкова странно, защото над 80% от цветята на българския пазар са внос, най-вече от Африка, където процентът на прясната вода, отиваща за селско стопанство, е 83%. Затова с СВТ Проведка мисията ни е намаляване на площите за рязан цвят, големите количества вода за поливане и въглеродните емисии от авиотранспорт.
От нас грижи не се изискват, но от вас със сигурност се полагат такива, за да може вие да го съхранявате за нас по този начин. Как се отглеждат тези цветя? Тези цветя се произвеждат по метода на микроразмножаване. Това е инвитро култивирането всъщност. Използват се части от самото растение, които при подходящи условия и необходимите хранителни вещества и растежни фактори, които има в гелчето, всъщност започват да се развиват, цъфват, като този процес обикновено отнема между месец и половина и 2, който е при нас. Те са на постоянен светлинен режим, определен според вида на самото растение, постоянна температура, влажността в епроветката е 100%, което има отношение всъщност вече и при пресаждането. И трябва постепенно да стане този преход. Но всъщност при нас цветята се поддържат при оптимални условия за всеки вид. И след като излязат от лабораторията, вече са достатъчно пораснали, за да могат да виреят и в стайни условия с нормална слънчева светлина, която не трябва да бъде пряка. Колко вида цветя отглеждате по този начин? В момента разполагаме с 3 вида. Екзакум, така наречената персийска теменушка, турение и калибрахое. Екипно ли избирате цветята? И да, и не. Всъщност екипно работим по проучването на видове, които могат... Реално всички видове могат да бъдат отглеждани в епроветка, но не всички видове успяват да цъфтят в епроветката. Това е резултат от различните видове хранителни вещества, които са сложени в самия гел, от растежните фактори, от условията, при които биват поставени епроветките след самото посяване. Разбрахме, че вече има интерес, сериозен интерес към вашия проект. Към Петър ми е обаче въпросът: как би оценил предприемаческата среда в България? Последните 10 години България става все по-добро място за стартиране бизнес благодарение на различни организации, подкрепящи младите предприемачи. Това, че дори в биологически факултет вече има специалности с бизнес насоченост, е добър знак, че наистина науките стават интердисциплинарни и се предлага на младите цялата картинка, както и възможностите за осъществяване техните собствени идеи и проекти. По колко време прекарвате в работа? Най-хубавото в предприемачеството е, че сам организираш времето си. В тази връзка има дни, в които работя от изгрев до късна нощ. В други дни нямам почти никакви задачи и излизам с приятели. Всеки ден е различен и с много разнообразни дейности. Това е чарът на предприемачеството. Петър, ти си много вдъхновяващ, но какво вдъхновява теб самия? Усмивките по лицата на хората. За какво мечтаеш? Вече е всеизвестно, че мечтая да стъпя на Марс. Но защо не и да създам лаборатория за производство на цветя в епроветки и на Марс? Със всеки изминал ден това част от човечеството да се премести да живее на друга планета става все по-реалистично. И не на последно място, но един последен въпрос към вас. Кое е любимото ви цвете? Всяко цвете има своя собствен чар и затова в момента те призовавам да си избереш едно от тези наши цветя, което да ти подарим, за да може да краси и твоя дом. Много ви благодаря. Аз още в самото начало, като дойдохте с тези цветя, вече вътрешно си бях избрала и ме беше привлякло. Ето това цвете си избирам. Честито, нека да краси твоя дом. Много ви благодаря. За мен беше удоволствие. Пожелавам ви искрено успех във всяко начинание, сбъдване на мечти, реализация и ви казвам до нови срещи. Когато бъдете готови с лабораторията и с личните проекти, ще се радвам да бъда една от първите, които да дойдат там, да отразят и да разкажат отново за вас и вашите успехи. Благодаря.